братя и сестри, знаете ли, че Исус бе разпънат заради нашите грехове? Сигурен съм, че знаете, а дали наистина вярваме и благодарим на Исус за тази Негова жертва, която ни спаси от ръцете на Сатана, на когото робувахме. Сега чрез кръвта на агнето сме спасени. Сега станете, братя и сестри. Станете, братя и сестри, казва човека. И за всичкия си глас, който имате, кажете: благодаря ти, Исусе. Благодаря ти, Исусе, че ти даде живота си. че ти даде живота си, За да не погине за да не погине ни един от нас. ни един от нас. Амин. Амин. Hadi olacak. Büyünce bizim kurtarıcımız olacak. Babanlar geliyor, müjde veriyor. Davud'un seninle mesindeyim. Çünkü kötüleri kötü kazanacak ama Rabbin umudu bağlananlar ülkeyi miras alacak. Mezmur 77 ayet 9. Днес извиках небето и земята за свидетели против вас и положих смъртта и живота, благословението и проклятието. Вие изберете живота, за да живеете вие и потомството ви. Амин. Yakında ruhu ezgileri kurtarırdı. Bravo.